Защо се подуват глезените по време на бременността? Подутите глезени са често срещано оплакване във втората половина на бременността. Дължи се на факта, че се задържат повече течности в този период. Състоянието се влошава, ако дълго време седите или стоите на едно място. За да го облегчите, помагайте на кръвообращението, като често се разхождате и правите упражнения. Когато глезените се подуят, легнете, починете и вдигнете краката на високо.